За да настроим успешно контакта, първо трябва да вържем телефона си към Wi-Fi мрежа, след това да пуснем Bluetooth, след което трябва да вкараме контакта към другият контакт. Задържаме бутона. Когато започне да премига светлинката, първо трябва да свалите приложението Smart Life, след което да си направите регистрация. Отваряте го, натискате плюсчето отгоре вдясно, Add Device, натискате върху контакта, връзвате го с Wi-Fi мрежата, Next, Continue. Изчакваме да се сдвои успешно. Натискаме Done, когато се сдвои. И от тук може да управляваме нашия контакт. Включваме го и го изключваме.